Добре, ставам ти. Започна. Пусна ли? Пусна го? Да, го пусна. Мамо, идвам. Чакай, тя къде седя? Чинията ли да разкажа? Не, чинията оставаш. Сядай. Мамо, мога да сяда. И ти само да го махнете. Не може и това да дала, не ми пречи. Сядайте всички. Сядай после тук. Да не ще има притъчка. Как? Има сънчета. Пада ли? Малко. Чакай сега. Така. Айде, затварям. Да не духа. С леко забързана крачка и я търкуваш натам. Търкуваме. Като на боулинг. Оба! Идеално. Браво! Айде, край. Тук не въжи, не. Пътя, виж тук пътя му се отпива. Виж колко неща. Какво сега ще вземеш? Кое ще фаме? Я да видим сега. Всичко иска. Вика. Голяма грешка. Голяма грешка. Там нещо друго отстрани. Не, моля, не. Има ли подгласници? Има ли още? Да видим следващото. Где ти избра нейните неща, не е честно. Но съвсем логично. Еви! Гледай се чуди. Айде, мамо, ще си вземе си още нещо. Тя може няколко О, тя колкото мога да награби. Поне две. Песката за зъби. Браво! Заболека, ще имаме нужда. Толкова много работи. Спортен заболека. Да. Какво бе? Папка ме потресаещо страшно. Топчетата, какво беше? Ами спортист, какъвто и да е. Българските граци имат нужда от млади такова, млади таланти. Сега. Че съм нека ли си харесава? Айде, я да минем в този шкаф. Какво има? Тук са ти, после ще подредим на тата. Кое ще фане? Случай. Медик. Сега ще ги дигаме. Медик. Браво! То такъв избор има. Тя се объркамила. Сега ще ги раздигаме. Душко всичките да ги грабнеш някак си. Там пак. Там тия работи не участват сам в... Коки, ай снимай дупето на поличката. Боже. До оня ден го нямаше и сега вече ходи. Аз да се обърна вече, какво да снимам? Емичка! Еми! Сега, трябва да стъпим пицата. Добре. Значи сега каква ще става? На всички е мъж. Спортен заболекар лекар. Но наблегна на медицината. Да. Както се казва, здраво тяло в... Здрав дух в здраво тяло. Не, спичката гори. Виж, пеки да не пим. Гори. Прещетата ще те заболят. Така, Гледай тук. слънчета. Ами да, тук натопчихме. Лей! Туча оценце, борбото, да то колко пъти се удря.